И така, твой ден продължава. Поглеждаме към Биляна Борисова. Сезонни работници, изхвърлени на улицата, тежки условия на труд, без трудови договори или работа без почивка. Това са накратко оплакванията на хората, които отиват да работят сезонна работа в чужбина. Търсенето на време на заетост в други страни крие рискове. Биляна Борисова е с представители на инспекцията по труда и ще ни разкаже повече. Биляна, здравей! Здравейте, ние се намираме в Монтанската община Якимово, където традиционно и хората масово заминават да работят като сезонни работници в чужбина. Тук днес се организира информационна среща, всъщност, за да се обясни на хората какви са рисковете, за какво да внимават, като тръгнат да работят в други страни. Тук са от Европейски орган по труда, инспекцията по труда, Националния осигурителен институт, Комисията за борба за трафика на хора, синдикати, както от българска, така и от френска страна. Здравейте! Кои са най-честите измами спрямо сезонните работници? На какво се натъквате? На какви оплаквания? Анелия Иванова, откъде те подкрепя? Основните нарушения на трудовото законодателство са с нерегламентирано заплащане на труда. Договорите, които те са сключени на място, обикновено не се заплаща това, което е минималната часова ставка за съответната държава. Отделно работят повече от регламентираното работно време, което също не се заплаща. Не им се подсигуряват отпуските, които в резултат на отработените дни се полагат. Общо взето това са основните проблеми, които нашите сънародници имат в основно за Франция. Аз мога да говоря, защото имаме сътрудничество с френски синдикат. Това са проблемите с часовите ставки, които не се изплащат напълно такива, каквито са съгласно тяхното законодателство. А имат ли смелостта да се оплакват хората, да търсят правата си? Вече да. Няколко ние от много години изпълняваме тези функции, правим тези информационни кампании. В началото хората много се страхуваха, но вече имат кураж да се обаждат съответно в инспекцията по труда на Франция, където също имат доста добра информация на български и те могат да си получат информация относно правата съгласно трудовото законодателство на съответната държава. Към заместник кмета на община Якимово, тук масово заминават хората да работят в чужбина. Какво ви се оплакват най-често? На какво се натъкват там? Като всеки един трудов процес има трудности. Основно неспазване на работно време, да кажем, проблеми с уговорена надница предварително. Размерът не е същия, като отидат на местото да работят и... Защото това са основните неща. Се връщат да. И се оплакват. Иван Ячик, председател на сектор информиране на Европейския орган на труда. Ще ни превеждате с него. Има ли желаещи да заминат и да работят в чужбина? Are there many people willing to go to work abroad? There were some questions related to Да, имаше въпроси, свързани с това хора, които търсят заетост в чужбина, евентуално във Франция. That this is not recruitment event and we're ние ги информираме, че това е по-скоро информационно събитие. Ние не наемаме хора. Ние предоставяме информация и достъп до информация на хора, които сезонно работят в чужбина, които могат да получат информация за техните права и задължения, работейки в чужбина и какво могат да очакват. Thank you. Какви работници се търсят сега? Казахте основно за Франция. Сега е началото на това, което се на сезона, както се казва. Основно започва набиране на сезонни работници за сектор земеделие, но информацията, която имаме от нашите колеги там е, че в строителството също се търсят много работници. Но най-вече в сектор земеделие започва активно набирането на сезонни работници. Колко време могат да останат хората там? Те се успяват да си намерят работа в различни ферми и могат да сега като започнат да останат до края на прибирането, например, на грозд. Октомври, края на октомври, ноември, така че общо взето нашите сънародници във Франция вече са намерили контакти с различни работодатели, където могат да си удължават престоя и по този начин подсигуряват доход за по-продължителен период от време, който доход след това им носи осигуровка за пенсия. Този трудовият договор им осигурява и право на безработица, така че общо взето нашите сънародници се чувстват добре. Вашите впечатления, заминават ли цели семейства към чужбина? Вече има цели региони във Франция, в които има инсталирани и са си закупили жилища наши сънародници. Вече там има второ поколение българи, т.е. децата са отишли и вече са създали семейства на място. Това е в района на Луара. Имаме такава общност вече.
Да. Към Цветелина Янева от изпълнителната агенция, главна инспекция по труда. Здравейте. За какво трябва да внимават хората? Тези, които дори днес са дошли да ви попитат за работа в чужбина. На първо място законодателството предвижда изпращането да става винаги с един писмен документ, в който най-общо казано, дали ще бъде споразумение за командироване, дали ще бъде посреднически договор, дали ще бъде трудов договор, то задължително в него трябва да има елементите, които са най-важни, а именно възнаграждението, което ще му бъде платено и самите условия на труд. В това число работно време, времето за почивка, работни дни през седмицата, работни дни, почивни дни, извинявайте, които са в седмицата, в месеца, задължителния платен годишен отпуск, как ще се плаща, условия по настаняване също може да бъдат включени. Сред най-честите индикатори, че може да самото немане да крие някакъв риск и да бъде измамно, се среща, когато търсещото работа лице и този, който предлага, отказва да направят директна среща. Цялата кореспонденция се води по имейл, по телефон. Ако пък случайно се среща, то винаги е извън офиса, нали, фирмата, която набира работници. Друг индикатор, който може, нали, така да крие опасност и да ни светне лампичката, че не всичко може да бъде наред, е когато от лицето, което търси работа, се изисква заплащане на някаква такса, нали, за да започне работа, или да му се направи предварително някакви удръжки. Това също не бива да е така. Най-вече говорим за посредниците при тях. Често се случва. Предполагам и, че един приятел ми каза и да се тръгне така насляпо, пак не е. И последното, което искам също да отбележа, е когато говорим за командироване, там трябва да се внимава за така наречените фирми пощенски кутии, които единствено наемат хора с цел да бъдат командировани. Тоест, те не извършват идентична икономическа дейност в България. И последното, което искам да кажа за всички граждани, работещи в чужбина, Изпълнителна агенция Главна инспекция по труда поддържа международен номер, който е достъпен от целия свят, за връзка с нас, с експертите от Главна инспекция по труда, на който могат да се обадят, да се консултират с нас и да им бъде оказано съдействие. Да, това е много, много важно за хората, които, за съжаление, има и такива, които отиват в чужбина и попадат на измами. Слушали сме и били изхвърлени на улицата. Дори от тук, от Якимово, след това информационната среща продължава в община Бойчиновци, пак област Монтана, а утре са в област Русе. Благодаря ти, Биляна, за тази информация. Биляна Борисова. А сега, уважаеми зрители, отиваме отново към кулоарите на